Сега отиваме до някакъв нов магазин. Няма значение кой е, който хванем, той е. Хванете... Добре, това не трябваше да се случва. Така, къде? Ето е баба. Ей, там е. Айде, бегаме. Пробягах. Все в този клас не ми трябва, човек. Да. Той беше качил снимка във Фейсбук. Как ви я... Знам. Айде де. Това е църква. Как се казва? Свети Никола Чудотворец или Николай. Сигурно всички енюци. О, който има Шкучка, който е едно, който е едно има един ден. Честито на всички енюци, поздравяваме го. Да бе честито. Рабанчи. Не, това е Лада.